Здравейте, колеги! В този 8-ми поред епизод от курса Първи стъпки във Форекс продължаваме с разглеждането на терминологията. Следват две понятия, които са много важни и трябва да се разберат, макар че не се налага постоянно да работим в практиката с тях. Тези две понятия са leverage и margin, които са свързани едно с друго. Както казах, те са важни да ги разберем до толкова, доколкото при откриване на сметката си, още на демо сметката или на реалната сметка, ние трябва да дефинираме някои параметри в отношенията си с Форекс брокера и точно тези два параметъра са важни. Веднъж дефинирани, нататък няма да се сблъскваме с тях, но да минем конкретно към първия от тях, който се нарича leverage. Leverage от английски език буквално означава лостов механизъм. В действителност това е краткосрочният заем, който получаваме срещу първоначално блокиран депозит. А този първоначално блокиран депозит пък се нарича margin, но да вървим поред. Защо използваме leverage? Всъщност leverage е този инструмент, който ни дава възможност да оперираме с малки суми на пазара. Както казах, минималната сума за пряко участие на пазара е $100 000. За да може да оперираме, да работим с малки суми, например да си откриваме сметки от порядъка на 100-200 или да кажем $1000, няма как да оперираме с такива големи суми. В такъв смисъл брокерът ни предоставя заем да можем ние да работим с големите суми. За сметка на това, в зависимост от съотношението, при което той ни предоставя този заем, нашите печалби и съответно и загуби ще бъдат много по-малки. Тук съм дал един пример. Ако имаме в сметката си $1000 и искаме да стартираме поръчка в размер на $100 000, ще търгуваме с leverage 1:100. Тоест, ще имаме възможност да работим с 100 пъти по-големи суми на пазара, отколкото разполагаме в сметката си. Leverage може да бъде в порядъка на 1:50, 1:100, 1:200. В момента максималният leverage, който може да срещнете, предложен от брокерите, е 1:500. Това означава, както казах, с leverage 1:100, с $1000 да контролирате $100 000. Ако leverage ви е 1:200, $100 000 ще може да контролирате с 2 пъти по-малка сума, т.е. с $500. Или ако leverage е 1:500, с $200 ще може да контролирате суми от порядъка на $100 000. Leverage е инструмент, който наистина е много полезен, защото той ни дава възможност с малки суми да контролираме големи суми, т.е. с малки суми да печелим, но също така казва се, че е нож с две остриета, защото по-големите печалби съответно са свързани и с по-големи загуби в случаите, когато губим. Сега малко противно на общоприетото схващане на съветите, които дават, които може да откриете в мрежата, че не трябва да се работи с голям ливеридж. Моят съвет е
да си откриват и сметки с ливерич от порядъка на 1 към 500, а не 1 към 50 или 1 към 100. Има много съображения за това, но основното е, че така или иначе ние работим с малки суми и целта ни е все пак да след като придобием опит да печелим някакви чувствителни суми. Не можем да участваме на пазара само заради центове. Просто няма никакъв смисъл. Затова, разбира се, трябва да се доверяваме в този случай на стратегията си. Price Action стратегията дава възможност и възможно по-голяма сигурност за печалби. Следващото понятие е margin. Както казах, то е свързано с понятието leverage. Ето по какъв начин е свързано. На практика margin е депозитът, необходим да се стартира и поддържа една поръчка. С други думи, това е гаранцията, паричната гаранция, която иска от нас брокера, за да поддържаме една сума. За да можем да открием дадена сума, той ни иска известна гаранция и после, за да се поддържа поръчката в хода на нейното изпълнение. В такъв смисъл, използвания марджин е този, който отива за поддържане на съответната поръчка. Този, който е останал свободен, се нарича free margin. Ето как са обвързани те. Колкото, аз го споменах преди малко, колкото ливеридж е по-голям, толкова сумата, която изисква от нас брокера, е по-малка. Марджина прието е да се отчита в проценти. Например, за ливеридж 1 към 100, марджина е 1% от отворените позиции. За ливеридж 1 към 200 е половин процент, а за ливеридж 1 към 500, този, който аз ви препоръчвам, е 0,2% от отворените позиции. Това е used марджина или използвания марджин. Нека да повторя, тези неща са важни да се разберат в случаите, когато откриваме сметките си. След това вече всичко се изчислява автоматично. Няма да имаме повод да се замисляме за тези термини. Ето тук съм дал пример. Ако балансът във ваша сметка е $1000, при 1% марджин изискването ще бъде за ливеридж 1 към 100. Аз го обясних това. Да преминем към следващите термини. Какво наричаме базова валута или base currency? В валутната двойка казахме, че ние извършваме търговията с валутни двойки. Всяка валутна двойка се състои съвсем логично от две валути. Базова се нарича първата валута в двойката. Quote currency или котираната валута се нарича втората валута в двойката. Това не са много важни термини, но трябва да се знаят като принцип, защото понякога, когато четем литература, се използват, за да сме наясно. Но нека да преминем към един по-важен термин. Всъщност, той е важен не толкова като звучене, а по-скоро той е интересен като звучене, но значението му е не толкова пряко свързано с асоциацията, която предизвиква. Това е терминът long, на английски е long или to go long, това значи на практика да се открие дълга позиция. А какво означава да се открие дълга позиция? Това означава да открием сделка за покупка. Например, ако в определен момент стойността на една валутна двойка е, да кажем, 1,2, очакваме, че след определен период от време тя ще нарасне на 1,3, 1,4, да кажем, в продължение на 2 дни. Ние стартираме сделка за покупка и след 2 дни закриваме сделката, така че да я финализираме на печалба.
Прието е да се казва, че ние откриваме дълга позиция. Аз предполагам, че сте чували този термин. В този случай ние купуваме първата валута от двойката и продаваме втората. Така или иначе, ние откриваме дълга позиция. Дългата позиция означава сделка за покупка. И съвсем обратно, късата позиция означава сделка за продажба. Прието е да се казва аз съм шорт или влизам шорт, или направо влизам с къса позиция. Това означава откриване на къса позиция или стартиране на сделка за продажба. Практически се осъществява, когато очакваме пазара да поевтинее, т.е. цената на дадена валутна двойка или както се нарича още финансов инструмент, да спадне. Така че в определен момент, като я купим на определена цена, на дадена цена, след времето, в зависимост от времевата рамка, на която търгуваме, като изтече, цената да се е понижила и ние да реализираме печалба от намалението на цената. Това означава, че ние можем да откриваме сделки и то печеливши сделки, както в случаите, когато цената расте, така и в случаите, когато цената спада. Разбира се, като казваме, че ние можем да печелим и в случаите, когато цената върви нагоре, и в случаите, когато цената върви надолу, това означава също, че можем и да загубим. Но трябва да сме наясно, че независимо няма начин просто всичките ни сделки да са печеливши, загубите са част от процеса, но когато ние владеем, да го кажа, изкуството да контролираме риска си, т.е. да търгуваме с контролиран риск, това означава, че в края на периода, да кажем на месечния период или на годишния период, ние да излизаме на печалба. Тук ще прекъсна с обясненията за различните термини. В следващата лекция, в следващия епизод пък ще разгледаме какви видове поръчки имаме в зависимост от при стартирането им още. Затова за сега ще ви кажа до чуване, до скоро.